танцуваме, ще пеем Жеков до зори. И после ще се нуе сънища цветни дори. Здравейте, аз съм Васко Кръпката и първо ще свира, после ще говоря. Да, това беше едно изпълнение. Гледали сме го и друг път на наше старо парче. Обаче най-интересното, че старите песни продължават да живеят, защото са актуални и до днес. Това е хубаво и лошо. Но, какво да се прави? Времето минава, песните остават. Драги зрители, вие сте с предаването Карай да върви, това е Булс. Тази вечер имам на гости едни момчета от Варна. Дошли са от 480 км, така, от околовръстно до околовръстно, до тук, за да ни посвирят. И след това ще преспят и после ще отиват. Това е положението. Предаването Карай да върви, това е Булс. 8 години. Групата е Jump. Добре дошли, момчета. Това е вашия концерт. Jump от Варна. Момчета и момиче на барабаните. Вие сте. Кажи добър вечер. Добър вечер. Ние сме група Jump от Варна и свирим рок-н-рол. Надявам се да ви хареса тази вечер.
сега. Рок, рок, рок-н-рол, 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 рок-н-рол is born. И така, това беше една наша песен рок-н-рол, която в момента издаваме като сингъл и я представяме. Следва изпълнението на доста от нашите нови песни, които смятаме да издадем някъде май-юни месец в албум, в третия албум, който последователен, който издаваме. И следващата песен се нарича "Всичко е любов". Света, е без предеб. Ти виж любовта на всеки друг човек. Но там ти не дей да се отчаиваш ти. С любов ти гради твоите мечти. Ей, ти виж света, той е същия. И днес хората пеят и спорят. Хей, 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 всичко е любов. Чакате любов, намери я, прегади я, tu е твоя зов. Зато и не дей да се отчаиваш ти, изпълни всичките твоите мечти. Прегърни любимия в твоя топло скуп, тогава ще почувстваш щастие. Хей, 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 всичко е любов. Ей, ти света, той е същия. И виж любовта, всеки човек. Но там ти не дей да се отчаиваш ти. С любов ти гради твоите мечти. Ей, ти виж света, той е същия. И днес хората пеят твоя. Хей, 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 всичко е любов. Хей, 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 всичко е любов.
И нашата трета песен ще бъде "Кога ще бъдеш пак с мен". Тя може би трета поредна ще бъде в албума. И да започваме. Или си там с другите, мисля си аз пак за нас, но не идваш в нас. Ей, кога пак ще си ти с мене, ти не звъниш, аз звъня, отговаряш ми. Ей, моя бейбе, кога ще дойдеш ти при мен? Ей, моя лейде, заедно да бъдем в плен. Ей, моя бейбе, кога ще дойдеш ти при мен? Ей, моя лейде, заедно да бъдем в плен. Някой ден ти ще си при мен и тогава в този час ще горим за вас. Любовта тук е тя в сърцата ни. Аз и ти в този живот да завинаги. Ей, моя бейбе, ще дойдеш ти при мен? Ей, моя лейде, заедно да бъдем в плен. Ей, моя бейбе, кога ще дойдеш ти при мен?
It's on. It's video is on. Yeah. Ready? Yeah. Hi, we are Mingo and the Blues Intruder from Sevilla, Spain, and this is Vasco Крехката Blues Show. Сядайте, заповядайте. Да, извинете, че ви обърнах гръб, драги зрители. Тук сега се настаняваме с групата Jump. Хей, моя бейбе! Момичето по средата, моля бъдете кавалери. Заповядайте, така. Може би аз ще седна тук да раздавам микрофони. Така, извиняй. Така, ето, заповядайте. Моля, представете се, да започнем от нея. Коя си ти? Как се казваш? Аз съм Виола Родионова, аз съм от Русия. Добре дошла. Мерси. Ти на колко си години, извиняй? На 13. О, на 13, браво, и вече свириш и те дават по телевизията. Аз съм Калоян Георгиев от България. Първи коридор, Варна. Да, първи коридор. От Варна ли си, Калояна? От Варна, да. И ти си... Аз съм Георги Иванов, Мати, под прякор Мати. Мати? И съм от Варна. Партизанско. Варна! Морето, сините вълни. И вие ти създаде групата Jump още кога? 2010 започнахме така като на майтап, но след 2011 края, 2012 вече нещата станаха по-сериозни. Започнахме да записваме дават ви по албуми. телевизията. Да, сингли и започнахме да издаваме песни, после концерти и така. Както казва един мой приятел циганин, бате вас кого виждахте в телевизора. По телевизора. В телевизора. И сега и вие сте в телевизора. Концерти. Албум. Да. Подготвяме нов албум, сега ще го издавате. Да, подготвяме трети албум. Ние всъщност през една година така се случи, че 2012 издадахме първия си албум. Всичко с авторски песни. Да, само авторски песни, рок-н-рол и днес. 2013 го издадахме в англоязичен вариант. След това 2014 издадахме другия си албум, втория, Догонване. Догонване. И сега вече 2016 е ред на третия албум, който ще го наречем Извънреден. Извънреден. Извънреден, защото... Трети извънреден. Защо? Искаме? Да. Затова сме ви викнали. Даваш обяснение. Тъй като групата има много песни. Тя се занимава само с авторска музика. Имаме много песни и сме... Нека да познаят, ти си автора. Да, аз отдавна се Добре. с китара, преподавам класическа китара, нали, рок. Измисляш песни. Група, да. И имаме много песни, може би вече станаха около 70-80 песни. И сме... Значи един концерт не стига. Да. Трябва да правите два. Да. Значи казахме си, че ще издаваме поред на номерата албумите. Тоест първа до 10-та песен първи албум, от 11-та до 20-та втори албум, от 21-та до 30-та и така нататък. Това е много интересно. Но така, тъй като сега я създадахме тия чудесни песни новите, които сега ще ги изсурим, и решихме да издадем извънреден албум трети, който да не е такъв последователен. Сериозна история. Добре. Той не беше минали път, нали? Или беше? Не беше. Той е нов член на групата, също и тя. От колко време? Аз съм последна реколта басист на групата и съм от с едно прекъсване, година може би. Да, едно прекъсване имаше. Свирил си с други групи, сигурно? Любителски, да, но професионално не. Добре, да попитам Виола. От колко време си в България? От малко повече от една година. Браво, и така говориш български и разбираш всичко. Аз говоря бавно. И живееш във Варна? Да. Харесва ли ти България? Да, много. Варна е много красив град. Моето детство, когато бях като теб тинейджър, аз бях постоянно във Варна, защото имам много роднини. Много е красиво. Само, че по едно време имаше много чалга във Варна. Сега има ли толкова? Майче е по-малко чалга. Знаеш ли какво е чалга? Не. По-добре да не знаеш. По-добре да. Стая така. Да.
Значи, и ти, кой клас си сега учиш? Седми В кое училище? в Добри Христов по изкуството. Да, Да. Разбирам, че свириш и на други инструменти. да, на пиано. На пиано. С кое започна първо? С пианото? С пиано. Аз съм, да, 6 годишна. От 6 годишна. И барабаните са ти хоби? Обичаш барабани? Да, Чудесно. Много хубава идея. Разрешаваш ли да покажем палките как си ги направил? Само ако разрешаваш. Да. Ако си окей. Ето, вижте, уважаеми барабанисти, да не си изпускате палките. Вижте Виола как си ги е направила. Милото момиче, вижте как си ги е вързала. Тук так свириш и палката. Ако я изпуснеш. Това е страхотна идея. За първи път виждам такова нещо. точно идеята е на Мати. Негова ли? Ами аз пък го видях от Филрут на ACDC. Така ли? Да, той си вързва така. Така ли? Същия начин, Аз за първи път чувам. Боже, колко съм невежа. Да. Чудесно. Значи 13 годишна барабанистка и имаш метроном в ухото. Това е много добре. И спазваш точно ритмите. Това твоя идея ли е за метронома в ухото или? Не, Не, негова. да. И трябва да сме професионалисти. Всяка песен има темп. Сега, понеже живеем в свободна страна, живеем в място, където човек може да изразява свободно своето мнение, аз ще кажа, че протестирам против този метроном. Защото, когато човек е на барабаните, той свири на музикален инструмент. Барабаните не са просто ритъм, уважаеми. Барабаните са музикален инструмент. И когато ти следиш с ухото си метронома и ти спазваш този точен ритъм, ти забравяш да следиш песента. Ма тя само в началото задава темпото. Сега. Само в началото. Трак задава темпото и след това тръгва. Тя е много точна, Така. ритмична, да. Да, тя си е супер точна, Тя го но маха. няма лошо барабаниста малко да забърза или малко да забави. Това няма нищо лошо. Това е музика. Тя се изпълнява от живо човешко същество. И аз протестирам против този метроном. Ако искаш да направим гладна стачка. Шегувам се. Това е, предполагам, че вече в България си научила, че ние много се шегуваме. Много и така оцеляваме. Защото е труден живота и оцеляваме с шега. И така, какво ще ми подаряваш? Сега. И да ми показваш? Искам да... Сега кажи и кой ви помага. Сега, благодарим на нашите приятели и спонсори. Сърдечно благодарим за тяхната помощ на осветителни центрови Габровски. Тъй като Те с какво помагат? С пари или с осветление? Да, Или с финанси. Помогнаха ни тук. Браво. Ето това е едно наше флаерче. Ето, имам си диск за колекцията, уважаеми зрители. И това е рок-н-рол сингъла, нашия Сингъл. да, една песен, която представяме, която е предвестника, така да се каже, на новия албум. Тръпнете! Идва нов албум. Да. Снимка. Много хубава снимка. Да. Браво. Правихме я в студиото. Значи имате си класическа пианистка на барабаните, Да. която се казва Виола. Да. Невероятно. Това е много интересно. Това е много интересно. Забавляваш ли се? Имаш Да. фън, нали? С такива луди рокаджи да свириш, това е много приятно. Няма нормални рокаджи. Всички са малко чалнати, да знаеш. Знаеш ли тази дума чалнати? Чалнати? Не. Хапе ги кучето. Тралала. Кажи бе. Хахохи. Малко луди. Да. Освен кучето и коня ги хапа. Духа ги ветъра. Това са изрази за хора, които са малко тралала. Как е на руски? Някой, който е малко... Как? Сумасшедший. С ума сошел. Не, това е много сериозно. Сумасшедший. Да. Това е много сериозно. Трябва да измислим някоя руска такава дума за тралала, хлопа им дъската,
Хлопа им дъската. А? Ти откъде знаеш толкова руски, бе? Ще те проучим. С какво ви помага този човек? Той е, така да се каже, Явор Янакиев е нашия продуцент, менеджер, който обикаляме с него, където трябва да имаме свирене, с колата на вози, карана. Просто много ни Шофьор на помага. оркестър. Много ни помага. Като мен. И с всичко просто, което Да го може. викнем ли тук пред камерата да се покаже? Да. А? Да. Яворе, ела тук. Заповядай при нас. Ти си част от оркестъра, ти си българският Джордж Мартин. И, кажи сега, с какво помагаш на тези момчета? От сърце ли? Идеята е доста отдавна нещо да направим. С Мати вървим по една трънлива пътека, където просто не знам кога ще се прави най-сетне. Надявам се да сме поне с джапанки, Мати. Като стигнем края да не сме толкова изранени. Че хубаво, съжалявам, че не разбираш добре какво. Но ще научиш още малко. Смятам добре. обаче, че пътеката свършва вече. Няма да Тая свърши. година- не, Аз тая ще ти година кажа, имам че сте идеи. на вечна мисия. Тази мисия няма край. Тази година имаш идея, прекъснахте? Да, тази идея имаме с Мати доста интересни идеи. Трябва поне един концерт сериозен да направим. И нека, как се казва, да не говорим предварително, нека да стане и живот и здраве, като се видим следващия път, да говорим за това. Добре. Сериозен концерт на група Jump Трябва да бъде. в малкото НДК, както му се вика. Как му казвате там? Така. Фестивален комплекс. В фестивалния комплекс. Не мога да кажа. Комплекс. Добре, ето, като издадат албума, Ние също сега ще имаме концерт на 20 март. кажи къде и кога. На 20 март поканвам всички варненци, любители на рок музиката И гости. и гости в клуб Джокърс от 21 часа. Който харесва рок-н-рол. Смятам, че ще остане много доволен, много ще се изкефи. Ще има луткопони, много дивеени, много голям концерт. Така, и жици. Добре, сега какво ще ни свирите във втората серия? Във втората серия продължаваме с поредицата от песни, които са за третия ни албум Извънреден. Сега представяте новите песни от албума. Да. Добре. Добре ли се чувстваш? Да. Окей ли си? За първи път ли си в телевизия? Да. Това не е скрита камера. Тези камери работят. Кажи, махай на България. Здравей, България! Това предаване е на 8 години и тук остават само истинските фенове на рок музиката. И гледат. Втора част. Група Jump с 3 песни. Вие сте момчета и момиче. Добре, господин продуцент. Сега идвам при теб да пинем по бира. Защото има бира, не вярвайте на слухове. Групата Jump, дами и господа, с новият си албум. Сега ще представим една доста бърза песен, която се нарича Хармоник. Доста бързо темпо.
неща. Добре се чувстваш, душата ти не си баланс, хармония. Той отчита и времето, и ти засичаш баланса твой, особен ритъм, двигател мой. Така, и от тази бърза песен Хармоник, която между другото хищ не е лесно за изпълнение, преминаваме към Две сърца. Малко по-умерено бавно темпо. Две сърца. Красива, си рокерски стоиш, аз съм тук на среща. Виждаш, аз съм като теб, случи нещо, с нас се случи така, объртиш мене, ще спирам ритъма сега. Jesus man, hey, в този слънчев ден, hey, baby, but Jesus man, hey, в този слънчев ден, този ден ти ще си с мен. С усмивка ти, сърцето ми е изгорено в моите гърди.
усмивка събира вечно аз и ти. Любовта в мене, дай в твоето сърце гори. Hey, baby, бъди с мен. Hey, в този слънчев ден. Hey, baby, бъди с мен. Hey, този слънчев ден. Този ден ти ще си с мен. Се усмихваш ти, сърцето ми изгорено в моите гърди. Една усмивка и събира вечно аз и ти. Любовта в мене, дай в твоето сърце гори. Бъди с мен. Hey, в този слънчев ден. Hey, baby, бъди с мен. Hey, в този слънчев ден. Този ден ти ще си с мен. Ти ще си с мен. Oh, yeah. Така, и продължаваме напред с една от най-бързите ни песни. Казва се I See Light. Тя е само на английски, тъй като нашите песни са на български, нали, текстовите, но така се случи, че тая песен с много опростен текст и добре зазвуча на английски, така че направихме само на английски I See Light, т.е. аз виждам светлина. Хай! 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 Хай!
Hey! I see light. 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 I see light and the stop in the sky. I see light. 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 I see light and the stop in the sky. I see light. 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 I see light and the stop in the sky. Виола, тази камера те снима постоянно. Можеш да й намигаш, да й махаш, да й се усмихваш. Дами и господа, предаването е Карай да върви. Това е Блуз. Тази вечер I see light. I see light. Имаме в гости от Варна. Това е групата Jump. Сега ще продължим с една нова рубрика. Това беше Тодор Делилоков, нашият пратеник в Лондон. И така, групата е Jump тук и сега, групата от Варна. Кажете още нещо за тази серия и да ни посвирите.
Ами, пак казвам, ние представяме новите си песни, които ще бъдат записани май-юни месец. Може би ще издадем трети албум под заглавие Извънреден. И това е в общи линии. Искам да поканя пак всички рокаджи на Варна и от всякъде на рок-концерта ни на 20 март в клуб Джокърс в Варна, в хотел Черно море. Заповядайте. Това не беше ли пиано бар по едно време? Ами, не, мисля, че винаги е бил рок-клуб. Да, имаше голямо пиано. Имаше ли? Да. Добре. Аз мисля, че във Варна, ние скоро свирихме във Варна, миналата седмица във Варна Лайф Клуб. Мисля, че във Варна има едно раздвижване, като си има предвид, че самия Варна Лайф Клуб е една бивша чалготека, която е фалирала и сега е успешен рок клуб. И джаз, и блуз, и така, и поп също. Така че, мисля, че има надежда. И така, дами и господа, предаването "Карай да върви, това е блуз" ще продължи с 3 изпълнения на тези момчета и това момиче. Това момиче от Русия на 13-14 години. Заповядай. 13, 14, колко? Последно? 13. Усмихвай се малко на онази камера, тя те следи постоянно. Сигурно татко ти гледа от някъде. Майка ти е тук с теб. Момчета, 3 парчета и после няколко думи на крак. Последни думи и това е. Предаването продължава с музика на живо. Сега ще продължим с една, предполагам, доста хубава песен, която се харесва и на нас. Надявам се да хареса и на вас. Това е песента "Изборът". Малко по-умерено бавно темпо, като баладичен рок, балада. И така, "Изборът". На този свят ти си непознат. Облаци надвиснали на твоята съдба, но върви напред ти, всичко промени и вземи съдбата твоите ръце.
добротата я обичат, знай. Хармонизира с любовта и те въздига тя. Но върви напред ти, всичко промени и вземи съдбата твоите ръце. Така, това беше песента "Изборът" и сега ще продължим с може би 8-та поред песен. В нашия албум те ще бъдат точно 10, която се нарича "Силата на рока".
И след тази песен, която наистина има някаква сила и енергия, силата на рока, продължаваме с следващата 9-та поред песен, компютърна смартфон мания. Това е много интересно за всички млади, как гледат непрекъснато в телефоните си и някак си остават малко извън външния свят. Дали това е реалният свят? Сега песента компютърна смартфон мания.
се мъча, ще вървиме ли напред. Здравейте, аз съм Скилър, това е Васко Кръпката Блуз Шоу. И така, карай да върви. Това е блуз групата Jump от Варна, момчета и момиче. Сега време за последни думи, да си кажем нещо. Кажете сега, пак, каквото сте си намислили, маестро. Ами, благодарим най-сърдечно на нашите приятели и спонсори от осветителни центрове Габровски, че подкрепиха нашето идване тук. И също на Явор Накиев и на всички други, които ни помагат. Нашия продуцент и всички други, които ни помагат в рок-музиката и начинанието, което... Добре, на гаджето си няма ли да благодариш на някой такова сега, само на спонсорите? Добре, благодаря на всички, че ви има и че просто живеем с тях. Добре, ти си, приятелю, кажи нещо последно. Аз благодаря на баба, на мама. Поздравявам съпругата ми и сина ми с това изпълнение в шоуто на Васко Кръпката. Юху! Виола, кажи нещо за последно. Каквото искаш. Не мога да кажа нещо особено, но благодаря на всички, които ни гледат сега, които са организирали това, което правим в момента, и на родителите ми, които всъщност също ми помагат с това, и просто благодаря на всички. А ти ли си първия музикант във вашата фамилия? Има ли други музиканти в твоята фамилия? Баща ми има музикално образование, но... Свири, но пее в банята. Сигурно. Добре, да. Значи ти така продължаваш това, което е започнал татко ти. Благодаря ти, че беше тук. Благодаря, момчета, че бихте този път да дойдете, да гостувате в предаването и да представите вашите собствени песни. А вие, уважаеми зрители, сте единствената комисия на това предаване. Вие сте единствените цензори, вие сте единствените, които ще отсъдят да или не. Защото телевизия СКАТ ни е осигурила 2 часа всяка седмица, вече 8 години, да представяме българския рок-н-рол такъв, какъвто е. Ето ги момчетата от Jump. Ще закрият с 3 песни, нали така? Да. Чао от мене, до следващия път. See you when I see you. Благодарим и на Васко Кръпката. Юху! Peace and love. И на това предаване, че го има. Мир в Украйна. Сега, рок-н-ролът е мой закон. тази зала през деня. Още рок-н-рол звучи и Елвис беше той там.
остана там. Завинаги харесах рок. По-късно свирек аз на ток. И рок-н-рол, ти си мой закон. Видиш се обичат, знам, ти си най-голям. Ей, рок-н-рол, ти си мой закон. Всички те обичат, знам, ти си най-голям. Ей! И сега една песен, която е от по-старите наши песни, която се нарича Балансът. Тя няма да бъде включена в този албум, но е много хубава песен, в по-умерено темпо. И сега започваме песента Балансът.
така, сега ще завършим с последната наша песен Thunder, която между другото е известна по варненските рок клубове, където сме свирили. И тя действително много се харесва на всички хора, също и на нас. Песента Thunder. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. High, high. Когато гръм удари тук всички нас и ние ще идем заедно с вас и метал-рол като безкрайно ще звучи, разтърсвайки душите ни. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. High, high. Този звук и гитарен звън удари всички като гръм. Небето се разцепа, звук и светлина. На този концерт упваш ти в радостта. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. High, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. High, high. Когато гръм удари тук всички нас и ние ще живеем заедно с вас и метал-рокът безкрайно ще звучи, разтърсвайки душите ни. Мощта на този звук и гитарен звън удари всички като гръм. Небето се разцепа, звук и светлина. На този концерт ти в радостта. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. Thunder, high. High, high, high.